Добре, приятели, май пръстани. Какво да ви кажа? Така, този клип го снимам за трети път. Първо, телевизора. Второ, мама искаше нещо. И сега, този е трети път. И ако майка ми провери нещо, няма да снимам това видео. Това видео ще бъде качено към 2,5 максимум. Не знам всъщност кога ще го кача, но се надявам 2,5 и да го свърша, защото прекачването, тъй като ще бъдат малко по-дълги видеа. Не знам дали YouTube ще ми позволи сега да кача толкова много видеа, и то големи, т.е. тежки. Като време говоря. И не знам какъв ще ми е тъмнела, реално, защото аз измислях някакви тъмнели, обаче не ми харесват и не знам какъв ще бъде. Само сложих едно, което сложих на обедната ми рутина, не на обедната ми, на сутрешната ми съботна рутина. Сложих някакъв тъмнел, така. Просто защото не знам какво. И наистина не знам какво и мисля да направя някаква снимка просто, на която пише моята сутрешна съботна рутина. Както и да е. Така. В момента снимам моята обедна рутина. Моята съботна обедна рутина. И аз реално обедната рутина си я минах. В смисъл, аз забравих да снимам изобщо. Аз си казах, ще снимам и обядвах и чак тогава, като се наобядвах, се сетих. Както и да е. Така, обядвах ориз картки, такива манички, да ми си помисля, че са такива. Такива манички. За десерт хапнах плодове и това е. Това беше. След това си гледах, се почивах малко и сега имам да учам. Да пиша домашните по-английски от училище от Британика, защото аз ходя на допълнителни уроци по английски. И да. Не знам никаква идея как ще протече, дали изобщо ще снимам и вечерната ми съботна рутина, но да се надяваме, че ще кача вечерна рутина, съботна. Така де, това е, починах си и сега мисля да започвам да пиша. Мама към 3 часа е на работа. Сега е 1 часа. В смисъл, не, извинявайте. Сега е 2 часа. Тоест, сега е 1:50. И да. Ето е майчето, между другото. Забрави да я покаже и в сутрешната рутина. Май, не знам. Показах ли я, не знам. Да Боже, защо толкова стъмно, всяка не мога да разбера. Както е, между другото навън валеше. Обядвах, което е най-якото. Аз много обичам, когато правя нещо, изобретявам първо пиша домашни. Пиша домашни, играя си, каквото и да правя и чета най-вече. Обожавам като правя нещо и просто да вали сняг, дъжд, примерно. Много обичам. Не знам, това ме приспива, но много обичам като вали дъжд да спя. Много приспива това. Другото, ето много компютърчето, ето го тук. И мисля да се взема някаква чанта за този компютър, този младеж. И ще видим. Майчето дали ще се види. Ето, вижда и са главата до някаква степен. Така че, да.
аз ще се включа... Всъщност това, обедната ми рутина е това. Аз нищо друго не правя, освен да обядвам и да се почувам. И сега започвам да уча и ще ви покажа какво уча, как ще уча, как ще се почертам, каква естетика предасям горе-долу като моята бъфа, т.е. Лара Art and Color. Нейния YouTube канал, да не забравяйте да се абонирате за него и за моя. Да. Нека да продължаваме и да започваме с ученето, защото искам вече да се напиша и да нямам домашни, да съм си цял ден спокойна и реално в неделя ще съм свободна. Съм свободна! Айде. Сега се пиша домашните и там. Айде. Ами хора, аз трябва да почна да уча от компютъра. И даже чакайте, сега ще ви покажа. Чакайте. Не знам колко може да се вижда. Ето, welcome homework. И имам 15 минути да свърша това всичко. И не знам как ще успея. Така че, абонирайте и харесайте за час 2, където ще ви покажа как съм се написал домашната. И ще ви покажа. Понеже това видео трябва да се справи, ще остане много дълго. Така че, айде, чао и очаквайте час 2. Чао!